Здравейте, добре дошли с поредния петия епизод на канала ми Sportsbook BG. Както знаете, каналът ми е насочен основно към спортните залози, като по традиция започваме с преглед на изминалия кръг или по-скоро на изминалата седмица, където дадох своите предложения. Започваме с системата ми 2 от 3, където за разлика от предходната седмица, тук този път имаме успех, като въпреки нежеланието на отбора на Йордания да победи Бахрейн или поне да покаже, че играе някакъв качествен футбол, отборите от Шотландия показаха своето качество и с познатите резултати може да се каже, че реализирах почти 100% печалба от поставения ми залог, което ще рече, че какъвто залог съм поставил, такава ми е печалбата, което за един загубен матч е доста добра възвръщаемост. Продължаваме с правата колонка. Тук отново имахме мал шанс, като единствено Намибия и Мали не успяха да се победят. И малийците, въпреки че бяха търсещия отбора победата, по-искащия да спечели трите точки, за съжаление не постигнаха победа и завършиха 0-0. Като интересното е, че това е първото нулево равенство, заедно с другия дубль от групата, който също завърши 0-0. Другите матчове излязоха резонно, като единственото напрежение може би беше двубоя между Ирак и Виетнам, където иракчаните пропуснаха дуспа, получиха втора в продълженията и доста, бих казал, късмет успяха да си вземат матча иракчаните, но въпреки всичко и на знака си излезе, както също и коефициента. Днешния епизод продължаваме с новите предложения за уикенда, като съм приготвил 3 фиша, като два от фишовете са системата 2 от 3, а третия е правата колонка или комбинацията. Започваме с колонката, като първия матч от нея е между Аталанта и Удинезе. Аталанта запази силното си представяне от миналата година, като добрите игри се пренесоха и в евротурнирите, където спечелиха групата си в Лига Европа и продължават на 8 финалите. Удинезе от своя страна позагубила от солата се на инкубатор на Аталанти, но все още поддържа стабилно представяне в серия, въпреки че през особено последните месеци все повече губи позиции и се доближава до зоната на изпадащите. Домакините са изключително силни вкъщи, като загубиха само от Наполи и Интер до момента. Удинезе от своя страна играе трудно буквално навсякъде, като има по една победа като домакин и гост, като за съжаление и за притеснение може да се каже, отбора на Удинезе трудно отбеляза голове, като до момента има единствено отбелязани 8 гола от 10 матча, докато Аталанта са отбелязали 22 гола в къщи за същия брой матчове. Тук очаквам победа на Аталанта, дори с суха мрежа. Може да ги комбинирате, но все пак по-рисковия вариант е. Така че всеки да си прецени сам. Но за мен тук победата за домакина е доста почти 100%. Следващия матч е отново от шотландската премиершип, като отново се доверявам на Хартс срещу Абърдин, които през изминалата седмица ми донесоха успех. Двата отбора са в общо взето различни позиции, като Хартс са на удобното трето място след грандовете Селтик и Рейнджърс, докато Абърдин все още се бори за място в шампионската група. Видно е, че Абърдин този сезон са доста разклатени и все още нямат силите да покажат някаква добра игра. Видя се и от матча срещу Сейнт Джонсън, че бяха
по-неактивния отбор, по-трудно стигаха до голови положения и може да се каже, че ако продължават така този сезон, може и да изпуснат чемпионската група. От своя страна Хартс бяха малко на приливи и отливи в двубоя с Дънди. Първото по време беше за тогава за гостите от Дънди, които си отбелязаха 2 гола буквално от 2 атаки. Докато второто по време вече Хартс взеха инициативата и доста трудно достигнаха до успеха, но въпреки това успяха. Поради тази причина се презастраховам тук с прогноза 1 хикс. Да, коефициента нисък бих казал, но намаля буквално преди да избера колонката, преди да ги пусна, така че което ме набеждава на мисълта, че съм на прав път и почти със сигурен, че ще позная знака тук. Продължаваме следващия добой между Милан и Болония. Домакините продължават със силните си игри, като се надяват на грешна стъпка на някои от отборите на Интер и Ювентус, които за момента са окупирали челото. Болония от своя страна трупа доста точки до края на 2003, като в началото на тази година сякаш нов отбора, почти няма победа, като мисля, че имат 3 загуби и 1 равенство. За последните 6 добоя между двата отбора Милан има 4 победи и 2 равенства, като Болония няма спечелена победа. Милан са в доста добра форма, трупа точки, някакси, въпреки отпора, който ще даде Болония, не вярвам да достигна до победата, дори и до равенство. Смятам, че Милан ще вземе с 1 или 2-0, както често правят и така се чувстват комфортно в този диапазон резултат. Коефициент от 1.66 е леко притеснителен, тъй като според мен е висок, но смятам, че Милан ще си вземе победата. Продължаваме следващия добой от Испанската лига между Майорка и Бетис. Гостите от Бетис започнаха много силно сезона, като бяха до началната четворка, мисля, че на 5-6 място преди около месец, но поради многото контузии, както и липсващи играчи, слезнаха по-надолу и се озоваха някъде към средата на класирането, като в момента са 9-ти. Майорка също започна сезона доста трудно, като се озоваха в зоната на изпадащите, което за тим като Майорка е доста странно, тъй като са редовен участник в лига, а и на техния стадион Сон Моиш са доста стабилни и винаги се играят трудно. Отборите залагат на различна стратегия, като Бетис често прибягва до статичните положения, докато Майорка разчита предимно на контратаки, приема играта често в своята половина и доста често се увенчава с успех. Последните им добои са доста красноречиви на Майорка и всячески се опитат да се измъкнат от зоната на изпадащите. Все пак Бетис, видяхме ги срещу Барселона, не се предадоха, отбелязаха 2 гола. Вярно като домакини, но не са за подценяване и затова прогнозата ми е 1 хикс. И тук търся подсигуряването с надеждата този път да излезат всичките двубои от правата колонка, като последния матч от нея е между отборите на Салернитана и Рома. Двубоя е в понеделник, 29-ти, като гостите от Рома след уволнението на Жозе Мауриньо получиха подем в играта си, което е нормално. Почти всяка смяна води до такова нещо. Смятам, че този подем ще продължи матч срещу Салернитана, който почти няма никакви
така стойностни футболни аргументи, които да противоставят към момента на Рома. И смятам, че дори и с 0-1 Рома ще се поздрави с успех. Коефициент от 1,66 за мен е оценен със същия риск, както и на Милан срещу Болония. Според мен и тук е леко завишен, но така са преценили букмейкерите, така са избрали. Общия коефициент на цялата колонка е 7,30, което предвещава добър показател за залог и комбинацията ще е ползотворна, ако естествено излезнат всички резултати, как сме ги предвидели. Продължаваме с следващата ми прогноза, първата ми система. Започваме с двубой от Шотландската лига 2 между отборите на Питърхед и Стенхаус Мюр. Вече един път Стенхаус Мюр ги пусках, като излязоха без никакъв проблем. Надявам се отново да имам същия късмет, като това, че играят с втория в класирането, като разликата между двата отбора е 18 точки. За мен не е притеснително. Харесва ми коефициента, който са поставили букмейкъра. Стенхаус Мюр за момента нямат загуба като гости, като от 21 матча имат една единствена загуба като домакини, мисля, че беше от Дънбартън, още в началото на сезона. Определено отбора на Стенхаус Мюр е с класи над останалите отбори в лигата и смятам, че са все по-близко до класиране в Лига 1 през следващия сезон. Питърхед, въпреки домакинството си, не очаквам да направят някакъв страхотен матч и смятам, че няма да могат да се поздравят с някакви точки от този двубой. Очаквам победа с 2-0 или 2-1 за Стенхаус Мюр. А и коефициент си заслужава. Следващия двубой е от швейцарската суперлига между отборите на Базел и Young Boys. Young Boys е лидер в момента в швейцарската суперлига, като от няколко години доминира в нея. От друга страна, отбора на Базел, който пък беше предишния буквално колос, който никой трудно имаше някой отбор да му се противопостави Швейцария. Странно, още от миналия сезон започна някаква криза в първенството, въпреки че достигнаха до полуфинал в Лигата на конференциите, който загубиха от Фиорентина. Но както и през миналия, така и този сезон продължават да буксуват във вътрешното първенство и се намират на незавидното 11-то място, където са предпоследни. Със сигурност отново ще играят в групата на изпадащите, като предполагам ще се спасат и този сезон, но доста странен е този спад във формата, изобщо в играта. Все пак всички знаем Базел какъв грант беше и шампионски лиги играше и доста добой. Коефициент от 2.01 смятам, че е доста примамлив и не виждам Young Boys да имат някакъв проблем в спечелването на матча. Възможно е да има и доста голове, но общо взето с головете последните матчове са в рамките на 2-3, рядко до 4 гола. Така че чистата победа с този коефициент мятам, че се заслужава. Третия двубой от системата е матч между Фиорентина и Интер. Интер към момента са втори след победата на Ювентус и с матч по-малко, като със сигурност ще направят всичко възможно, за да спечелят този двубой, да си върнат първото място. Основните насоки на Интер, въпреки продължаването в Шампионската лига, са насочени естествено към спечелването на серия А. Фиорентина също направиха доста добър сезон, продължават в Лига на
конференците, мисля, че. Но срещу големите отбори в серия А за момента не показват чак толкова добра игра и загубват доста от мачовете си. Смятам, че Интер няма да срещне особени затруднения и ще вземе своето в Флоренция. Прогнозата ми е 2 на коефициент на 91, като системата ми позволява, както видяхме, дори да допусна някаква грешка, да мога да възстановя с евентуално познати други два матча. Отдолу съм показал комбинациите между матчовете, така че накрая резултата може да си го сметнете по залога, който правите на колонка и ще ви излезе евентуалната печалба. Продължаваме с втората ми предложение за система, като започнем с двубоя между Штутгарт и Лайпциг. Штутгарт има прекрасен сезон до момента. За съжаление, след контузията на Гераси и отсъствието на някои други футболисти, се видя, че Штутгарт няма равностойна резервна скамейка, като изпитва особено затруднения в атака, докато отбора на Лайпциг продължава поддържа високото ниво. Предишния кръг за малко да вземат победата срещу коравия тим на Леверкузен, които буквално в последната минута спечелиха двубоя. За Лайпциг няма да играе Шави Симонс, който има натрупани картони. Ще бъде интересно как ще реагира отбора, дали Шешко ще поеме диригентската палка. За мен тук също търся двойката и големия коефициент, като се позовавам на моментната форма на Штутгарт, които не играят никак добре и смятам, че могат да допуснат загуба вкъщи точно срещу Лайпциг. Следващия двубой е от Френската лига 1, като между отборите на Монпелие и Лил. Лил успя да наруши хегемонията на ПСЖ през годините, представя се на завидно ниво, въпреки че както повечето всъщност френски отбори редуват един силен сезон с един слаб. Също може да се каже за Монпелие, след като спечелиха шампионската титла. По-късно отново бяха пред изпадане. Лил с тази година отново се бори за зона Шампионска лига, като евентуални 3 точки срещу Монпелие ще спомагат доста да се приближат до третото място. За по-нагоре не ми се вярва да имат сили, въпреки че имат доста проблеми в гостуването си. Монпелие от своя страна не играе много добре този сезон, въпреки че се намира в средата на класирането благодарение на равните, които допуска. Смятам, че този двубой ще загубят и Лил ще може да дръпне или поне да направи малко напрежение на Монако, Ница и другите отбори в челото. Третия двубой отново от Френската лига 1 между отборите на Лориен и Люавър. Лориен този сезон е ужасен. Закотвени са на дъното, имат 2 победи до момента от 18 матча. Много слабо е нападението. Силно се пролича, че като имаше отсъстващи за Купата на африканските нации, както и няколко тузени, кризата в отбора изключително много се задълбочи. Нормално е такъв отбор да не може да разполага с равностойни заместници и отсъствието на всеки играч е много важно и особено за тях. Люавър от своя страна успя да навакса последните матчове доста точки, поздрави с 2 победи за купата в изключително добра временна форма. Със сигурност ще им бъде трудно в Ориент, но смятам, че също ще се поздравят с победа.
Също така при евентуална загуба очаквам да има треньорска рокада в Ориент, тъй като, както знаем, при поредица от лоши резултати, първото нещо, което го отнася треньора, и тъй като ако не реагира отбора, със сигурност ще е сред изпадащите в края на сезона, всеки кръг остават се по-малко и по-малко мачове. Тук отново съм дал комбинациите между мачовете. Със сигурност си заслужава да се тества тази система, тъй като при два матча отново ще имаме някакъв порядка на 40 до 50% възвръщаемост на залога ни, дори само при два матча. Ако имаме късмети при повече, при по-голям процент, вече ще сме доста добра печалба ще реализираме. Това бяха предложенията ми за предстоящия уикенд. Благодаря ви за вниманието и се надявам да имате повече успехи. Очаквам вашите коментари и до следващия път. Благодаря ви за отделеното време.